27 Косар 2018 господово лето. Попова шапка, Титов врв, одиме, се осмо напред, 2747 метри надморска висина. А църквичета пеят утринска служба. Екипа от 21 планинар от Пелагонският регион, претежно прилепчани, меѓу кои и две дами и двајца битолчани. Това е моята прекрасна Македонија. Зев ме поздравува. Баби. Ски лифтот, стазата, попова шапка.